Здравейте, аз съм Надя Петкова, основател на Shine as Yourself. Днес ще ви разкажа за индивидуалния анализ в Human Design, за кой е полезен и какви са неговите ползи. Всеки един от нас през живота си е имал моменти на съпротива и е имал трудности в взимането на решения. Да направиш онези избори, с които знаеш, че са коректните избори и това хич не е лесно. И един ден, когато сме в бъдещето, да знаем, че изборът, който сме направили, е бил коректният за нас. По време на индивидуалния анализ вие ще се запознаете точно с вашият уникален начин да взимате решения за себе си. Ще се запознаете с енергийния си модел, с енергията си, как да я използвате, как да бъдете себе си. Всъщност индивидуалният анализ е едно пътешествие на себеоткриване. Да срещнеш себе си по начин, по който не се познаваш. Не само да срещнеш себе си, ами да се прегърнеш. Защото ще срещнеш своята уникалност, своят потенциал, местата, на които блестиш, и това са местата, на които трябва да налиеш масло в собствения си огън. Ще се запознаеш и с местата, на които се губиш, с своята сянка, която, за съжаление, когато наливаме масло там, ние не блестим, а напротив, бутаме нещата да се случват. Когато оперираме чрез тази сянка, ние срещаме съпротива. И по време на срещата ни ще разграничиме точно това. Къде блестите, на кое да обърнете внимание и кое да пуснете. Как да взимате решенията си така, че да бъдат ваши автентични решения. Решения, с които може да подпишете книгата на живота си. Решения, с които може да играете главната роля в живота си. Решения, които можете да вземете към вас като личност. Решения за партньора си, решения за връзката си, решения за бизнеса си. Решения за всеки един цикъл от живота си. Индивидуалният анализ е опорната точка. Всичко започва оттам. То е една надежна скала, към която винаги може да се връщате, защото тази информация не се променя. След анализа ще имате своето ръководство за употреба. Ще бъде като една книжка за вашето устройство, да знаете как да оперирате коректно в живота. Така че да оставите следа и да се чувствате щастливи. Всъщност това е и целта всеки един от нас, да бъде щастлив. Индивидуалният анализ е полезен за всеки, който иска да направи промяна в живота си. Понякога, за да направим промяна, имаме желанието, но нямаме смелостта. Но когато познаеш себе си и видиш силата си, и видиш колко си неповторим и колко си уникален, през Human Design имаш разрешението да направиш промяната и да заживееш собствения си живот. Така че ще се радвам да ви отведа в едно пътешествие на себеоткриване, в което ще може и вие да заблестите като себе си.